Добре на всички, надявам се да сте готови. Започва официалната пресконференция на Берое преди двубоя с Атланта от първи квалификационен кръг на Лига Европа. Пред вас е старши треньорът на тима Петър Купчев. Предлагам направо да преминем към въпроси от вас, няма да има встъпление. Заповядайте, моля да, с изчакване и дигане на ръка, за да мога да ви давам думата. Заповядайте. Ако няма да приключа. Ако нямате въпроси, че отдай зато. Господин Купчев, има ли проблеми с травмирания играч? Всички здрави са и групата като цяло удовлетворени сте, всички ли са готови и са на максимално подготвени за мача? Най-важното е, че всички са здрави. Вече няколко пъти споменахме, че отбора физически няма как да е готов. Но пък всяка тренировка мисля, че минава на необходимото ниво и подобряваме физическото състояние. Но всички са здрави. Следващ въпрос, колеги. Очаквате ли нещо по-различно от противника с оглед на резултата от първия матч и така подготвени ли сте за някакъв по-различен тип тактика спрямо при този? Едва ли. Едва ли кой знае каква голяма промяна. Със сигурност ще има някакви тактически уловки от тяхна страна, но като стил трудно може за една или за една седмица или за няколко дена да се промени нещо голямо. Според мен този отбор ще опита всички сили да се противопостави максимално на нашия отбор. За нас обаче е по-важно ние как ще подходим към матча. Надяваме се да е два пъти по-отговорно от колкото беше първия матч. Други въпроси, колеги? Промени в отбора Христо Христо, завестник пресене. Много имена ще карат неща. Не, няма как. Ние имаме след обед още една тренировка и след нея ще определим групата, но нови имена от списъка, който сме дали за първия матч, няма как да бъдат вкарани. Но групата, която ще бъде определена за матча, след обед, след тренировката. Следващ въпрос, Георги Тонев. Продължава ли селекцията и има ли нещо вярно с спекулациите за Емил Гърго? За кой? За Емил Гърго. Не, няма нищо. Не искам да коментирам. Селекцията продължава. Към 30-40 имена се появяваха междувременно. Поне аз не знам да има нещо, някакви разговори водени с Гъргоров. Други въпроси, колеги? Радиостро ли ще бъде високата температура и топлото време утре за Берое или не спрямо съперника според вас? Ще бъде еднакво трудно и за двата отбора. Не смятам, че ще бъде кой знае какво голямо предимство за нас. Важно е ние да подходим сериозно към матча. На мен ми се иска момчета да излезнат все едно, че резултат от първия матч е 2-0 за Атлантас. Трябва да търсим един гол по възможност в началото на матча, за да стане малко по-спокойно, но като цяло матч трябва да го изиграем много сериозно. Няколко пъти вече споменах, абсолютна грешка ще бъде, ако подценим някои от противниците си, без значение дали играем в Лига Европа или в първенството на България. Други въпроси, колеги? Ако нямате, благодарим ви, очакваме.